Zombie apocalypse. Здравейте хора, аз съм Трейзър БГ и както сте разбрали от заглавието на клипа, днес ще ви покажа един туториал хаштаг 3 как да направите лесно и много бързо абонати в YouTube. Само да ви предупредя, че след рефрешкане на страницата или влизане в някой друг акаунт, абонатите ви се изтриват и другите хора не могат да бъдат виждани. Затова аз препоръчвам само да ги използвате за тролване на някой ваш приятел, да кажем, звъните на някой и му казвате я в нас и той като дойде му показвате, може да се гледния с всичко и му показвате вижте, че има вече да кажем 1 милиард абоната и такива глупости. И е много лесно да е според мен. Ето му канала, не съм направих, обаче в последния клип да направих 512, скачили с 10, вече имам 522. Така, нека просто това. Трябва да го копирате, така. Да цъкнете с 10 бутони, да цъкнете инспектиране. Малко ще абе няма много бързо ми стане, защото нали все пак снимам. Така. На някой ще ви излезе, на някой като мен ще излезе отдясно, на други долу, дейца прецените. След това търсите къде пише Title 24, Arial Label 24 и абонати 24 спам. На първо отидете в Title. Цъкате да и 30 това да кажем, ще го правя да е на толкова. Толкова, това не знам колко 100 милиарда ли е това, не, повече даже. След това отидете пак на 24. Само ви се стрия абонати на лицата. И го правите, копирате, даже се ще го копирам, защото трябва да бъдат или и същи абсолютно. Копиране. Така, сега поставяне. То мое пристрани трябва да има и така. Така, баш, така, добре. Нека и тук така да го направим. Но сега няма го правим на всичко, просто защото ми се занимава, защото ако трябва на някой клип на гледане, после трябва, ако искате наистина да го объркате, сега ще ви кажа и така. Тук на 24, пак го правите и така, така, махте 0, така, 0, така, 0, така и 0. Така, готови сте. Сега просто цъкате Enter и вуаля! Ето, бум и гледайте. Вече имате 100 трилиона, да, 100 милиарда абоната. Така, после го правите и с това. Ще си показвам, то може. После и тук трябва да го направите така. Аспект. Не ще го направя още веднъж. Не, по-скоро не е така. Чекайте. Не ще го направя. На някой дет има много малко, супер много бледни. Не, защото на хора, ако слушате това тъпи, хора, много се извинявам за това видео. Просто не бях отчаян, не знам какво да правя и реших да кача нещо. Това не е скинчето, ако някой не го знае. Да знаете, че съм с нова мишка. Добре, честно казвам, тук мисля, че не е много гледни. Натъпила примерно, че ще направя 15, знам, че е много малко. Сигурно след този клип утре или други дни, може би ще кача и на това. И на къде беше? Може би ще кача на Happy Wheels, тъй като видях, че е направил. Да, това ще го направя. И другите хора, не, Drawface. Не, и това. Не стига, добре. Ето инспектиране.
цъкате го. То клип не знам колко дълъг ще стане, не знам. Така, и го правите така же, ето е толкова показания и просто цъкате така. И ето, показания преди 7 месеца. И сега можете, освен на вашия акаунт, дайте си мисля, че само на ваш, един в канала на Харито, в моят топ, че Харито спира да качва, но и да кажем това видео, не, абонатите му, ще бъдем с абонатите му, инспектираме и сега ще видите. Тъй като съм абонирал. Къде бяха абонатите? Къде? Са абонатите. Ау, Jesus. Ей това, не бе. Ей сега хора, просто тук пишете едно, защото аз съм се абонирал. Нали, факт е, кефма. Много ми става тъпо, че спря качва. Тайтъл за го забравихме. Като. Много. След това искате... Аре бе. Какво? И тук... Не! Аз искам да видя. Така. И едно. И слушайте. Воля. Просто... Едно абонатче. Става, гари. Тъпто е, че сега просто като се върнете във вашия си акаунт, пак 24 абоната. Сега да го намерам. Пазваме още. Извинете, ако чуете гласове. Това си един показвания. Връщаме с канала на Харито. И буала, 21 000 абоната. Така, не забравяйте това само за кефта си. Направете гавра с някой ваш приятел. И не знам, просто абонирайте се за мен. Абонирайте се. Дайте положителен вод. И искам да ви кажа нещо, което не знам колко ще ви хареса. Трябваше да го кажа в началото на клипа, но дали да ни развалям, да го превратите, да ни го превратите. В този канал вече може би вече по-рядко ще качвам геймплей, даже да не казвам вече защо, но тъй като нали може би ще качвам на DVR Organized, на Happy Wheels, сигурно може би ще един клип на Trollfest реакция ще качвам, но игрите, сега ще ви кажа игрите, които ще продължавам да качвам. Значи, туториалите няма изобщо да ги спра, надей си го мислите. Не? Да, хаштаг 300, не да. Това DVR Organized ще я продължа. Моля са, не дайте ма хейтайте, просто тая игричка ма кефи и просто искам да я снимам. Хайден сик, не знам, може би с Фрапс ще кача някакъв клип, не се знае. Но сега просто искам да снимам за Bandicam поради причината, че Фрапс съм, че просто не вземам толкова памет, и затова Фрапс не ми харесва. Другата игра, освен DVR Organized и Хайден сика, ще бъде Trollfest Quest и Happy Wheels. Реакция ще има на Викопро, като няма пък да му слагам в някои от всичките клипове. Кача след много година, както и съм качил много други клипове, тук с Фикта БГ и така. Нямам скипа да ви харесва, който така дайте палец нагоре, също така може да се абонирате за мен, долу в коментарите коментирате. И да, ще продължавам. Пак да напомня, това е само да си направите гавра или ябавка с някой ваш приятел. Не е трайно, даже рефрешните ли страницата, това направите ли го е така. И просто, нали, махсал. Няма да имате същия абонати. Това е за рефрешна. Добре, не скипа да ви харесва. Ако е така, дайте палец нагоре.
коментирайте, оценявайте, дайте положителен вод, пак ще го напомня и до